А, Михаил. Чести почитания, Бат Киро Евеско. Аз съм медицински брат. Работя като анестезиологичен асистент. Според теб, дали аз и всички колеги като мен трябва да останем в прогнилата здравна система или да се приориентирам в друга сфера? Защото синът ми не го храни това, че помагам на хората и обичам професията си. Бъдете здрави! Ви сега! Ти синът ти не го храни, но кога нахрани, налито е сбърканото в цялата система. Че всеки мисли, че като отиде и изкарва малко повече пари и като му трябва медицински брат, ще го има там, но то го няма. И тогава става проблема и за сина ти, и за тебе, и за всички. Дори и кръците, но те не го осъзнават. Дори и лекарите, те най-големите си, и те не го осъзнават че и за техните деца след някой друга година и сега няма, но те си мислят, че за тях се ще намерят. Трябва си много кухи, те са много кухи. Според мен, ако не те е храни, напускаш. Но нищо няма да е спечелиш. Така мога помогна да си поне си на си или на някой, дето сега да не са правя на голям морализ, нормално е. Ако не можеш да се храниш, да си натърсиш но... Проблема е, че трябва да се събират хората, те с дет работят, както и но 99 на 100 от тях са с кредити. то исках да обясня поне път на тези момчета инвеститорските, ама те не го разбират, че когато си с кредити, ще правиш какво ти кажат. И така се случва. Всички Даскари знаят коста, всички до един, 99 на 100 са с кредити, всички те са в болници, са с кредити и се налягат парцарите и не подскача, защото предния е въпрос. Той е бил глупав, но не си признава, че е глупака. И търси някой, че му е виновен. Не. Ако, примерно, всички подскочат здравни работници, дет ни ви плащат, и каят тутре напусками, напускаме, и те скърци няма с кого да крадят. Те рано ни късно те и стане. Те и той не осъзнават тези глупавите кръци. Те с са са налапали като патки с горещи лайна. Но това е само един глупендер не мога да осъзнае крадеца, дето откраднал милиони, не осъзнава, че няма мога да си ги похарчи. И че няма мога да ги похарчат децата му и внуците му. Защото ще умират от елементарни работи. що дядо му бил прост лаком. Не бе, ти пак мога крадеш. Да крадиш. И не случайно говоря тук с хора, дед ги познавам, деца. Викам, абе, има неща, които трябва да ги направите. Бе. За вас бе, за крадците да мога да си похарчите парите. Няма там, нищо няма, горе. Тук бръмбари. Никой не го осъзнава. Представи колко са глупа е. Те работят там, при тебе. И те не го осъзнаят. Трябва да си страшен тъпанар. Може да си страшен лекар, но две и две не знаеш, че прави чети. А, ти мислиш че прави пет, а то прави чети. Ние мили на къла. Той е комбинативният мозък. Умният човек е детето вижда. Не детето мога да свърши една работа, като го накарат. То се детето да организира. А то се оказа, че всички са уникални тъпаци. Според мен, направи когато искаш. Живота е твой, аз не мога ти кажа какво направиш. Бора А. Точка. Здравейте. Не е ли редно всеки да си сърба по парата? Защо на всички работещи, които хачат 50% от заплатата си за алкохол, цигари и хазарт им е виновна държавата? Как може един човек от всичко много да разбира и всичко да знае, само да не знае как изпива и поиграва парите си? Да, бе, прав си. Зато и не са за съжаление. Зато и аз работя за единици защото много добре го знам какво става. Да? Не 50%, повече. И те, заплатата му била малка. Ами ти си взел 150 места, кредити и лизинги, че аз си 20 хиляди ти дам, ти колкото си просто и те не ти стигнат. Те и те не ти стигнат. А пък бабик так вискат на веско, с пенсиката даже си изпестяваш защото тя му спре сметката. току токус, гаси тока, лампата и бабата. Те за кой искат пари от пенсионери? А не искат от млади. Защото пенсионерите заделили някой лев възпитание в оня строй. Те стиквеници, колко повече вземали на кредит и харчели, толкова били по-големи инвеститори по-умни. Не бе, те един добитък. И рано или късно сметката се плаща. И трябва да си я платиш. Така е, трябва да се сърват по парата. Не случайно във видеото днес как, може би така трябва да е. Той дете се случва, че я се научи. Може би, не знам. Здравейте, моят въпрос е прост. Как можем да зададем по-висок стандарт на всичко? Образование, здравеопазване и така нататък в днешна България и как точно да излезем от този порочен цикъл? Липса на кадри и липса на система, която да създава тези кадри. Ми върнем старата система, бе. Много елементарно. Старата образователна система, беше перфектна. Елементарно е, връща се и всичко се ляга по местата, но ще излязат 150 тиквеника с промити мозъци, които ще това е комунистическо. Бе наричете, че от Занзибар сте я взели. Както искат да я нарикат. Няма значение. Не дей ти казва. Напрети, ти код са направили те с запитайките. Но не мога да направя, защото вече няма кадри и да преподават. Няма е такива дед да научат даскалите. Всичко е лежбе, Просто леж. Не може да се представите Не можете. Сигурен съм. Те, ако могат да си го представят, ще почнат от сега да се бесят или се мобилизират. Но те са промити мозъци. Еле, па младеците, те даже, даже не ме разбират кой им прикан. Те не ги интересуват нищо, освен един телефон. Там е, вече там е тотал щета. Там е брак, полен. Няма туйонови. При тях е брак. бракони от родителици, защото те са същите тиканици телефони. Гепили, мепи, там са запознат. Ко беше едно от друго, не го знам. Кинда, Тиндар ли, Миндър ли. Там пишат си, оттам са чукат, оттам живеят, оттам той света, телефона. И къс спрят, тока и видяха, че не е телефона. И се чуят какво правят, като мобилизират сега им бягат, нали, дясно. Мога мръднат от тях. Може да фани лопата, не му фани. И кадърно от цякари. То и стане. И то готово. Ни сега Те първо почваме да женим. Ко сме сяли? Ние нищо не сме сяли. Там има само тросък. Бодли. Да. Тук. А запада кокой? Запада кафе. Пих. Запада кафе. Ние сме като детска играчка спрямо от тях. И ние дет намаляваме, ти там на запад, що не броите немците? Да видите, те сигурно пъти намаляват повече от нас. Що не броите италианци? Ам броите всички циганячи учили там. Какви италианци има? Какви Кви... холандци има? Къде ги видяхте? Какви французи има? Ние добре, че нямаме от другите. ние по сме 5 милиона и имаме 10 милиона циганя. Не нашите. А е такви някакви трамбуки. Не, защото има тук арабите, те си бачкат хората. Вещи, са Ей, такви сме, киеци, дошли тук, като на запад, страшния запад, белия запад, топ чернилки от всякъде, къв бял запад, Ти петля. Ко приброят колко са намалили техните нации, им, няма сме толкова зле. Ма те викат, те германци станали, бе. Нашите цигани, станали германци. Е, какви германци са те? М -м? Турците, какви германци са? Германци ли са? Французите, те са от Африка, тарамбуките. германа, французи ли са? Ние се сме намаля. Ни добре, че нямаме такви са. Оне са пъти повече намалят от нас. Да, само ние. Целият запад заминава, бе. Заминал е. Заминал е. Там де седят, си който иска да седи, иждан са се връщат. Гад на Цълнов видеото там се с пеляли от всякъде, забавляват тревестите децата. Всяко второ пидерас, той тук стана, не? Му 72 пола. Вече са. И всички са съгласни. Ма е чунката била, на каква заплата каза вземам? Каква заплата вземаш, бе, добитък? Ба ти гледаш какво става покрай тебе, бе. Ти нормален ли си, бе? Каква заплата вземаш? Каква заплата му да стопи, Астопли, където ти дори утре с едно пиро на битулгъза. Е газа? И вика, тате, днеска съм пител, кукурига. А? И такъв пол има, петелски пример. Ти ще такъв. Или примерно както, да, там, а, днеска съм момиченци, утре съм момченци. Те, те може да си те му объркани тотално, бе, на този запад. И там чакат за тези детски градини, дет нямат пол, опашки. Ти представителски родители са? Той тук са нага същи. Говедата раждат. Олигофрените раждат. И какви да са? Ма сравнение с тях сме цвети. Все още. Но добре вървим.